Движим се доста бързо. Кажи на машиниста да намали веднага. Намалете! Забавете скоростта! По-бавно! Да го вземат дяволите, нитът се щупи! Какво? Нитът! Къде? Тук! О, не! Те не ме чуват! Така ли? Това не ми харесва. Бързо, затегнете коланите. Наред ли е всичко? Какво ще правим? Е, имайки предвид, че изгубихме всякаква връзка с машиниста, че стоим на най-опасното място, а именно пред локомотива, плюс факта, че влакът се движи безобразно бързо и това, че най-вероятно приближаваме заледената падина, която за наш късмет е с най-стръмния наклон в света, предлагам всички да се хванем здраво! Нитът! Хиляди коледи, релсите са покрити с лед! Не, не. Хайде, внимателно. Хайде, миличка, нагоре. Нагоре. Не така. Изправи се на крака. Точно така. Младежо, много бърза реакция. Браво. Преместете се наляво. Е, така е, къде е по-добре. Сняг и мални, какво е това? Погледнете! Измъкни ни на секундата от тук. Обърни шейната! Вижте там! Релси! Право напред! Дясно! Ляво! Дясно! Леко вляво! Тай десен! Право напред! Твое дясно! Пантофът ми! Ще си загубиш билета! Билетът не е мой, твоят е! Моят билет? Да! Не изоставайте! Ляво! Дясно! Ляво! Дясно! Ляво! Дясно! Ляво! Ляво! Дясно! Ляво! Дясно! О, не! Дръжте се!
Е, това е друго нещо. Благодаря ти. Благодаря ти. Не мога да повярвам, че си намерил билета ми. Някой да не би да каза, че е намерил билет? Е, в такъв случай. Билетите, моля. Благодаря. На, а? Точно като на всезнайкото. Ужас.